Здравейте на 27 януари, паметен ден най-малкото, защото е роден Волфганг Амадеус Моцарт. Няма да започнем с него, а с една изключително интересна и много дълбока тема. Тя е свързана с превода, любим наш жанр. Разразиха се известни литературни спорове около новия превод на 1984 година от Оруел. Тук в студиото ще обсъдим този казус с самия преводач Борислав Стефанов. Благодаря ви, че сте тук. И Силвия Чолева. Тоже благодарим, че сте тук. След това ще представим женската гледна точка в нов спектакъл по мотиви на В очакване на Годо с наши гости, актрисата Емона Илиева и Грета Ганчева. Вече ще си дойдем на място, а именно 265 години от рождението на Волфганг Амадеус Моцарт с една така сериозна група от гости. Иван Пенчев, цигулар, пианиста Димо Димов и доктор Петя Цветанова от Националната музикална академия. А сега ще прекусим Софийската партина, за да видим какво ни е подготвила Александра Гюзелева. Здравей, Шани. Здравей, Дими. На днешния ден отдаваме почит и на жертвите на Холокоста. Нашия екип се намира в гарнизонното стрелбище в София. Тук се намирам посредата на една инсталация, която е озаглавена Седмият милион. От днес до 27 февруари е отворена за посетители. Изключително е въздействаща. Тя е посветена на паметта, на този ден, какво помним, как даваме почит. Но всичко това ще си говорим по-късно. Автори на тази инсталация са Фелия Барух и Момчил Алексиев. Изключително въздействащо е тук. Повярвай ми. Вярвам ти и със сигурност ще отида при първа възможност да разгледам това събитие. Както пък ние сега се прехвърляме на обещаната тема, свързана с новия превод на 1984 година от Оруел. Подсещам, повтарям, Борислав Стефанов, тук преводач на новото издание на Оруел, на издателство Сиала, както и Силвия Чолева. Да започнем там с вас, госпожо Чолева. Трябваше обратно, може би. Искате ли? Добре, да започнем с вас, господин. Разбира се. Разкажете ни за това. Ние знаем много преводи на книгата 1984. Една книга, която е наистина важна за всички ни. Тя е някакси прогностична и спрямо времето, което живеем. Или поне така си го тълкуваме в много отношения. Вие така смело подхождате към един нов език, с който предлагате вашата версия, така както трябва да бъде четена на български. Да. Първо, позволите една малка корекция, че не е на Сиела, а на... Не е на Сиела, извинявайте, моя грешка. Да, пардон. Може би много хора спитат защо е нужен този нов превод. Нали, си имаме вече, пък излизат. Не е нужно един превод да е лош, за да има нужда от нов. Той е хубав. Освен това, през тези 30 години, които са изминали от тогава, езикът се е променил и света, в който живеем, се е променил. Ние говорим различно, ние мислим малко по-различно. И добрият превод някак си изостава от темпа на езика с време. И затова е хубаво така през 20-30 години нещо ново да се опита, така да влезе в ритъма на съвременния език. Това, което аз се опитах да направя, не е да подменя лексиката или нещо такова, а както аз го усещам като продукт на моето поколение, как аз чета този текст сега и как би го произвел. Затова, като казвам нов език, имам предвид, например, че с малко по-кратки изречения и мисли разсъждаваме, защото, знаем, днес живеем по-бързо, времето, attention span, да. Ни се свива с малки клипчета, с малки кътчета от новини живеем. И ако се опитам по малко по-стария начин да го преведа малко по-описателно, по-разказвателно, то ще може да стане красив наистина, но някак си ще изглежда старомоден. Тоест, това е вашата мисия да направите един превод, една гледна точка към Оруел и неговия език на една съвременна българска гледна точка. Смятате ли обаче, че така оставате верен на
самия автор, нали? Защото това е голямата задача пред един преводач. Да. А по принцип, да, всеки преводач се чуди за себе си, преценява къде е границата между това да отведе читателя при автора и автора до читателя. И за всяко произведение това е различно. За мен, аз съм си поставил тази граница, където съм я поставил, например, няма да сменя другари обръщението, защото то е част от това всичкото, но няма и да съм прекалено описателен с неща, които могат да се преведат много кратичко и звучат по-на място в един съвременен разговор. Мога да дам един пример, който не е точно от книгата, но ако каже някой «Can I get you a drink?» и някой преведе «Да ти взема ли едно питие?», това веднага звучи сякаш нещо малко по-старо, на по-друга епоха. Ако кажеш «Да ти сипа нещо?», «Да пием нещо?», «Ще пиеш какво ще пиеш?». Мога да дам пример от книгата, когато Джулия се обръща към Уинстън с «Dear», няма да е «Скъпи», защото по-малко хора се обръщат с «Скъпи» вече, но «Мило» го чуваме навсякъде. Госпожо Чолева. Така, аз вярвам в вашите така безкорисни намерения да, така да, както вие казвате, да усъвремените, но за мен превод, който въздейства, т.е. един добър превод, какъвто е превода на Лидия Божилова, за 30 години трудно остарява. Отделните думички, които вие давате като пример, просто не променят цялостно този проблем, дали е устарял превода или не. Тоест, да правиш един изцяло нов превод, опростявайки го, правейки го на съвременен език, не значи, че не си верен на автора. Автора е писал превода в един контекст, е писал книгата в един контекст. И превода, ако след още 15 години някой реши, че няма да казва дай едно питие, моля, еди какво си, или обратното, или само ще посочи, как тогава, какво правим тогава? Трябва Шекспир ли да усъвременим? Трябва цялата класика ли да усъвременим? Защото така е по-лесно. Аз мисля, че този подход е фатален за автора. Това е едно. Второ, смятам, че да се опростява по този начин езика, това е фатално и за самия български език. Напоследък ми прави впечатление, че голяма част от по-младите, особено преводачи, имат затруднения с българския. Тоест, не четат художествена литература на български. Тоест, нямат този набор от думи, нямат езика, с който трябва да боравят. Да владееш един чужд език до съвършенство е прекрасно, но за да си преводач всички знаем, че трябва да владееш много добре собствения си език. И аз, нали, не намирам проблем в това да се каже, примерно, вместо телекран, както тогава е преведено, да се каже монитор, да се преведе монитор. За мен е абсолютно едно и също. То не променя същността на текста. Да, езика на Оруел е стегнат, той е така изсушен тъй като трябва по този начин да въздейства. Но на български мисля, че да се стига вече до тези примери, които дадохте, няма в 49-та година никой да каже мило, еди какво си, ще каже скъпа, разбира се, че е така. Тоест, за мен автора си е в контекста и трябва да се спази този контекст. Тоест, вие по този начин изменяте езика на автора. Вие работите срещу автора.
Това е от една страна. И от друга страна, като чуеш за мен е просто кощунствена промяна големия брат да се нарича батко, защото било по-лесно да се вика долу батко. Батко, братко, баце, братиньо, така ли ще превеждаме? Така ли ще говорим? Нали езика е това, което иска да ни направи, да ни вдигне малко от всекидневието, този език литературния? Господин Стефанов, нали разбирате, че това е една много по-голяма тема извън конкретния превод, а това са генерално концепции за начина, по който трябва да се превежда едно чуждо произведение, тъй като всички можем да си тиснем ръката, че преводача се явява за добро или лошо съавтор на оригинала, тъй като той трябва да пренесе неговата емоция и слово на така, матерния език на вашия, в случая българския. И има резон в това, което казва госпожа Чолева. Така не мога да не се съглася. Да. Мога да кажа първо за усъвременяването на Шекспир. Ние това го правим. Има толкова много преводи. Дори наскоро, преди няколко години, любимия ми преподавател от университета, професор Шубанов, когато издаде своя нов превод на Хамлет, да, много хора се стреснаха, че да бъдеш или да не бъдеш, стана да бъдем или не. Това се пита. Само, че да ви поправя, превода на професор Шурбанов е по-скоро по-близко до оригиналния текст на Шекспир, отколкото този на Валери Петров, например. Говорим за... Или Геомилев, или Сантилов. Да. В конкретния текст с Оруел, може би останам впечатлен, че аз съм махнал нещо от текста, но аз не съм. Всичко е там. Начина, по който се изразяваме, който изразяваме нещо, се променя с годините. И понякога, за да останеш верен на автора, който е написал нещо преди 50 години, за хора преди 50 години, ако ти кажеш сега същото, това е, може би, еквивалентно на автора да го написал преди 50 години, за хора от преди 100 години. Някак си придава се една... Разбирам сега какво имате предвид. Разбирам напълно какво имате предвид. Обаче по тази логика трябва ли да пренапишем Вазов? Например, по-дигото. Тоест, това го правят за учениците с образователна цел, което мен лично никак не ми харесва. Но ние трябва сега да преведеме неговия език на съвременен български ли? То това е много голямо въпросително. Или да преведем Бронте на съвременен английски? Не. Защо на български може, а пък на оригинални език? Някои неща се превеждат на по-нови езици, когато от достатъчно време е минало. Беовулф, никой няма да го прочете в оригинал. Но тук говорим за нещо много по-кратко във времето. И когато става въпрос за канцеларии и петилетки, ние автоматично се връщаме назад. Докато Оруел, когато го е писал това, той е видял, нали, какво става в Съветския съюз, подкрепял е тази революция, после решил, че това изобщо не е хубаво, което се случва, видял е какво стои зад нея и не го е написал с носталгия в текста. Докато ако ние сега го напишем, веднага си мислим за Байтошово време, за какво е ставало, колко е било лошо. А защо да не си мислим? Тази книга става дума за тоталитаризъм. С какво ще замените петилетката? С 5-годишен план. Както би прочел всеки, който не е живял през това време. Когато се говорил за петилетки, аз съм ходил прав под масата. Ако чета за петилетки, си помислям, че това е нещо старо, то е минало. Щом не можем да разберем миналото с този език, ние трябва някакси да го опростим. Ами това значи, че опростяваме и езика си. И това ще отиде при ученици, както разбирам, в читалища този превод. На това ли ще ги научим учениците? Ами те така си говорят и без това помежду си. Нали целта е съвсем различна? Изобщо, си извиняйте, че ви прекъснах всъщност. Изобщо това... Нека има емоция. Емоцията е хубаво нещо. Тя освобождава мисълта. Така, извинявам се за емоцията, но наистина. Това, че се освободиха правата на Оруел, някакси нахъса до голяма степен на издателите и в момента има не знам колко вече издания на Оруел. И читателят, представете си, трябва, можел да избира.
Той ще седне, ще отвори книгата и ще почне да избира дали да е казано похотлива или сластна, или дали новговор или новослов. Какво въобще, за какво става дума тук? Това е едната страна на въпроса. На другата страна, с това опростяване на езика, изобщо не съм съгласна. Литературата не е опростяване на езика. Литературата не може да се усъвременява по такъв груб начин. Защо слагате вместо големия брат нещо, което е получило вече, как да кажа, хората са свикнали с това, знаят какво значи. Big да, Brother. Наистина, защо в това, е... защо голям брат е сменено с бато? Ласкайте ме, ако, че мога да променя целият език, но това, че има толкова много преводи е прекрасно, защото всяко нещо обогатява. Да, моя е, има по-малко думи, по-така прости, семпли, но всичко е там. И това обогатява, защото виждаме една нова картина на едно и също нещо. Ако пет фотографа снимат един кестен на двора от различен ъгъл, различен цвят, черно-бяло, отдолу с лъчите. Това смятате, е страхотно. Смятате, че той ще остава кестен? Да, кестен е там. След време някой друг ще дойде да го снима. А конкретно за Батко беше... Въпросът е, че госпожа Чолева, извинявайте за кестеновите метафори, но тя не каза, че не е кестен, а каза, че е един ушмулен, оголен кестен. А докато вие говорите за един пролетен кестен, който е в прекрасни бело-розови цветове. Това е разликата. Да, може би, моя кестен е ушмулен, но в самия роман текст, езика, новослов, който се създава, той е създаден с тази цел. И партията иска точно да ушмули езика. Mm-hmm. Защото по този начин ушмулваш и света на говорещия. Това, което може би е останало грешно впечатление, че аз се опитвам да направя с български език. Не, аз опитвам една картина на едно конкретно нещо да покажа по начина, по който аз го възприемам. Например, thought crime, престъпление на мисълта, на английски, кратко, ясно, партията си говори за това. Докато в... Английски има тази способност да се изразява в тези точно кратки така, форми. Точно така. А в самото приложение към текста, Оруел казва, нали, партията се опитва да свие езика колкото се може повече. Следователно, ако партията свива езика, но говори за престъпление на мисълта, това някак си е противно на основната идеология. Ако... Не, на български. На български стои за това, ако направим, примерно, мистъпление, кримислие, партията би направила нещо такова. Аз разбирам тази експериментална посока. Да? Госпожо Чолева, тук всъщност, аз пак повтарям, разговор излиза извън конкретния превод. Да. Тук говорим за въобще начина, по който трябва да се и се подхожда към класически произведения на литературата, с новия поглед, както на господин Стефанов и на много други преводачи, естествено, да, които искат да оставят своя следа. Смея да кажа, наистина са си изцяло благородни намерения. Един, двама, трима, четирима, петима, шестима, седем преводача има. Да. До сега на, да, на книгата. Не само на книгата, на Оруел въобще. Аз се питам... Това е тенденция, да, нали, трябва да обобщим все пак този разговор. Защото... Аз се питам накрая. Колко превода има... можете ли да ми кажете на Томас Елиот? Не знам. На български. Ами, ние сме малка... Так, сега, аз говоря и въобще тук в качеството си по-скоро като издател, който се сблъсква с преводачи, с различни преводачески философии, особено на поезия. Има толкова много непреведени, важни автори, които имат такива дупки в нашата култура в това отношение, че някак си ми се вижда това, в това виждам някакво разпиштолване. Може би една култура, която вече, така да се каже, получи, има тези преводи на големите имена и класически, и по-съвремени, би могла да си позволи, така да се каже, този гъдъл да има не знам колко превода на 1984. Това също за мен е
Добре, аз се надявам, че това е началото на един дълъг разговор, тъй като темата е важна, темата безспорно е много важна. Още от 90-те започнаха много неща да се случват в посока превода, да, които имат неясен резултат, т.е. необходим е анализ именно от хората, които са въвлечени в този процес. И аз много ви благодаря, че бяхте тук, както се казва, четете и сравнявайте. Да. Да, Софийския университет, Съюз на преводачите могат да се включат. Точно така. Да, това с многото версия на превод е прекрасен плод някой ден някой да си напише курсовата работа или дори докторска дисертация по сравнението. И това ще породи още повече дискусии, още повече напредък и наистина за мен обогатяване на езика и познанието ни за тази култура. Благодаря ви. Продължаваме напред с обещаната инсталация Седмия милион, която открива фестивала Фотофабрика. Александър Гюзелева е там и сега ще ни запознае в детайли. Да, Дими, и ние тук ще продължим разговора за тоталитаризма, за жертвите, за раните, за спомените. За това ще си говорим. От днес може да бъде посетена тази изключително въздействаща инсталация на Фелия Барух и Момчил Алексиев. А с Еми Барух, журналист, ще си говорим за паметта, за днешния ден, както и с Момчил Алексиев. Здравейте! Здравейте! Еми, 76 години от отварянето на вратите на Аушвиц-Биркенау. Миналата година, 75 години. Какво от днешна дата може, как да се говори, как да се спомня и точно насочено към младите хора? Трябва ли да им се превежда на това чудовищно престъпление по някакъв начин? Или как трябва да се подхожда? Всъщност инсталацията, която ние направихме, в която се намираме в момента, и мемориалите, които ни напомнят за това, което се е случило преди 76 години, преди повече от 76 години, не са за да не забравяме, че тези, които са загинали, имат биографии, лица, истории, имат конкретна смърт. Тези мемориали са за да помним, че всичко, което се е случило тогава, може да се случи и днес. Паметта е много субективно нещо. Състезанията на памети са също опасно нещо. Мисля, че един философ беше казал, че след няколко поколения мемориалите и музеите ще бъдат покрити от прах и в тях ще отиват само близките или само изследователи. И го казвам, защото имам един любим цитат на най-добрия изследовател на Холокоста, Зигмунд Бауман, който казва, че ако Оруел е прав, че миналото е това, което предопределя настоящето и бъдещето, то ние не бива да позволяваме на политиците днес да манипулират това минало, защото бъдещето може да стане негостоприемно, мрачно и отблъскващо. Това, което мисля, че е много важно, е емоционалното съпреживяване на онези малки моменти, до които човек може да си позволи да стигне, защото уроците по история могат да бъдат една скучна статистика. Това, което се е случило по време на Втората световна война, тя е преподавана преди всичко като антифашистка война, а нейният расистки характер обикновенно ни убягва. Четвърт от ромското население е унищожено. Хиляди хора, които са с различна сексуална ориентация, болни, различна вяра, също са избити. 6 милиона евреи. Расисткият характер на Втората световна война не се преподава. А национализмите днес са във възход. В онази Европа, която беше построена върху пепелта на Втората световна война. За да не бъде точно статистика, статистическо погледнато, ето Момчил Алексиев е друго поколение и вие, заедно с Фелия Барух, сте създатели на тази инсталация. Вие имате отношение. Как започва вашето отношение? Вие сте били в Дахау и не само там. Ами, при мен започна с посещение първо в... бях в Дахау, но също и в Камбоджа, на подобни места, и в мене това остави много ясната следа, че всеки трябва да постигне от такова място. И тогава разбрах и най-вече усетих
какво е било тогава. И това остави в мене много такъв, бих казал, инструмент критичен за как да гледам на това, което се случва днес. Разкажете ни повече за вашата инсталация. Нашите зрители виждат и кадри, но друго е да се премине. Ние сме тук в дъното. Друго е да се премине по този тъмен път, покрай какво ще минат посетителите и къде стигат тук към нас. Да, значи, мислики с Фели върху това пространство и как да направим тази изложба, разсъждавахме върху това защо помним, какво помним и най-вече как го помним. И затова искахме да направим едно пространство, което да дава преживяване на зрителя, което да борави малко с начина, по който си спомняме нещата. С това, че се сатурират спомените, с това, че за да имаме критично мислене, наистина трябва да имаме едно преживяване. Не само да прочетем един факт, но и да го разберем с тялото си, с преминаването през едно пространство. Какъв е символа на фотолентите? Те са свързани именно с избледняващия спомен и с това как психологията ни напомня един архив. И това, че точно спомена и усещането за спомена може лесно да избледнее и че ние много лесно изгубваме именно критичното си мислене върху белезите, които виждаме в днешния свят. А какво трябва да бъде критичното мислене според вас? Според мен критичното мислене трябва да е свързано с това, че виждайки тенденции, които се повтарят отново и отново, за да можем да имаме мнение върху тях, трябва да сме преживели нещо не само чрез четене, но и с потапяне в една среда. И това беше именно преживяването ми в Камбоджа, в Дахао и на други подобни места. И това е целта ни малко тук. Едно хронологично преминаване, достигане до една изложба на частно и преминаване през едно слухово и едно визуално и едно тялово преживяване. Да, и стигаме до? Стигаме до няколко кадъра, които са позиционирани в изложбена среда и те са свързани, те са някакси финала на инсталацията. Зрителя влиза, преминава през лентите, вижда ги по един различен начин от двете страни на изложбата и може да разгледа кадрите, които Фели е направил в Аушвиц. Аз си мисля, да, че ние не случайно се намираме в място, което е озаглавено мемориал за национално помирение. Помирение е много ключова дума. Дали можем ние да се помирим с миналото и кога можем да се помирим с миналото е нещо важно. Но струва ми се, че и ролята на изкуството е за да предложи един прочит, който може да достигне до всеки един по емоционален начин. Защото ако няма емоция, то ние не сме постигнали целта си. Но да интерпретираме символиката, включително студа навън, който е част от инсталацията, както и това място, което е много силно натоварено с спомени от миналото, тук е място, където са разстрелвали хора. Това е гарнизонното стрелбище. Тези преплетени спомени на различно минало, насложени през художествен прочит, са нашата роля. А дали сме успели, ще кажат посетителите. Нека да дойдат и да посетят инсталацията Седмия милион. Точно и аз се замислих, влизайки днес тук за студа, да не се оплакваме, да не казваме, че ни е студено. Какво ли им е било на тези хора? За няколко минути да си помислим какво са и да почувстваме какво са преживели е достатъчен знак и камбана за паметта. Много ви благодаря. До 27 февруари може да дойдете тук в гарнизонното стрелбище София за помирението, както каза Еми Барух. И за всички въпроси, тревожни или по-малко тревожни, свързани с миналото, да си помислим. Благодаря ти, Шани, и на твоите събеседници. Ние тук продължаваме, доколкото може да излезем от коридорите на Дахау, Биркенау и Аушвиц с един авторски спектакъл, изключително интересен проект по мотиви на В очакване на Годо. Абсолютна класика, която вие предлагате в една необичайна женска гледна точка в този спектакъл. И Мона Лива и Грета Гичева са наши гости. Благодарим ви, че сте тук. Благодарим. Всъщност, класиката по никакъв начин не закотвя характерите като изцяло мъжки. Нали така?
Ами, всъщност ние точно това бяхме си говорили вчера с Грета Гичева, че Бекет всъщност казва, тази пиеса е изцяло и само за мъже написана. И се замислихме, ами какво ли ако той днес гледа една пиеса, която е вдъхновена от неговия текст, но е за жени. И то съвременни жени. Аз пък винаги, и като съм чел, и като съм гледал в различни интерпретации, въпреки естествено така, условното наклонение за героите като мъже и всичко останало, абсолютно не виждам така полово различие в тези герои, защото нищо не закотвя задължително, че това трябва да бъдат мъже под никаква форма. Тук говорим за една все пак абстрактна ситуация, нали така, Грета? Да, също. Когато съм чела пиесата и съм си мислела точно това, добре да е, защо да не могат и жени това да го играят. Абсолютно. И точно вчера аз се питах, защо според теб е така? И тя ми каза нещо, за което ме накара да се замисля, и беше това, че все пак проблемите там, които са заложени, са по-така за мъже. И като се замислих, може би наистина е така. И ние по някакъв начин в нашето представление сме направили така, че да има пак някакви такива проблеми, които са почти същите, но разгледани точно от гледната точка на жената и на това как тя би могла да се справи с тях, самата ситуация, че е някъде навън, на тъмно и вижда, нали, някаква друга. И как изобщо, да, как жените биха се справили с такова нещо, как биха се борили. И да, какви опасности крие това, когато две жени чакат своя спасител? Ами да, и да вижте колко е актуално и колко е вярно, да. И вярно на текста в крайна сметка, защото ние живеем и в един доста различен свят. Вече от жените се очаква да бъдат два пъти мъже. Което е, вероятно, хубаво в много отношения, що се отнася до права и така нататък. От друга страна е голямо изпитание. Да, идеята да не отлагаш живота си и правиш една такава крачка, обаче в която те кара да чакаш един спасител. Те, точно това ни занимаваше и нас, как се стигнали до това, този избор, те да изберат някой друг да им помогне. Да изберат, да изчакат някой спасител, да им даде отговори за техните грешки, за техните постъпки и някакси да ги поведе в техния личен живот, което всъщност води до едно отлагане на себе си. Не се ли случва това много често и в човешкия живот? Аз познавам изключително много прекрасни жени, които чакат именно това. Те отлагат живеенето в очакването на спасителя под една или друга форма. Някой, който вместо тях да вземе решението. Познавам и много мъже, разбира се. Именно и точно за това и за нас това беше много интересно. Но беше интересно точно при жените, защото се появяват едни опасности пред тях, когато те чакат своя спасител, които искахме да разгледаме. Какви са тези опасности? И може би някакси да направим препратка именно към днес, днешната жена. Пред какви опасности тя изпада, избирайки да чака своя гуру. Добре, вие стигнахте ли, Грета, до някакво, така както се казва, ръкостискане по въпроса какво представлява днешната жена? Защото, може би, защото учите философия, можете по-дълбоко да бръкнете в тази оценка. На мен ми е трудно, аз не мога да кажа какво представлява днешната жена. Ами това е... И за мен е трудно, защото все пак всяка жена е различна сама по себе си. Това е, че има някои, които може би повече действат, повече са сигурни в някакви неща. Други наистина бягат от своя избор и се оставят да бъдат един вид контролирани по-така на мястото си, там където е по-удобно. И да... Не знам. Не, всички сме объркани по тази тема. Въобще не се притеснявайте. Няма и за какво. Да, ние честно казвам, затова избрахме някакси да разгледаме два конкретни случая. Защото се опитахме, нали, някакси да задълбаем в тази тема и трябваше да видим два отделни случая,
защо са стигнали изобщо до този избор. Mm-hmm. И в този ред на мисли, ето примерно Диди, която е, нали, това е моя персонаж, в пиесата, тя е жена, която се занимава професионално с театър. Тя е жена, която абсолютно следва своите идеали, своето виждане за това, какво да прави, какво трябва да се направи, как да го направи, за да бъде добра в своята професионална сфера, но това я обрича на една самотност и неприемане от нейната общност, защото не се вписва в стандартите. Не се вписва в стандартите и не може да бъде... И тя се обрича на едно чакане, някой да я потърси, някой да я покани, някой да й даде работа, но всъщност тя остава без работа. И същевременно прави това, което обича, но не може да получи това удовлетворение, което иска. И се в тази безпомощност тя избира да последва някакъв бъдещ учител, който и предлага общност, където тя може да се чувства приета. Но това правилен избор ли е? Това не е ли всъщност едно отлагане на самия себе си? Ти да вземеш живота си в свои ръце и нещо да промениш в него, примерно. Това е кардиналният въпрос, който Бекет задава генерално през пиесата си. Добре, кажете ни кога можем да гледаме спектакъла. Стигнахме и до този сакрален миг. Премиерата е на 28-ми от 7 часа в Студентски дом. Заповядайте. Ще се радваме наистина така да видите какво е нашето усещане за съвременната жена днес в една подобна ситуация. И на 4 февруари е втората ни премиера отново в Студентски дом от 7 часа. Желая ви от сърце на добър час. Благодарим. Много ви благодарим. И сме сигурни, че ще има такъв. Следват културни акценти за деня. Днес може да завършите работния си ден с театър. Постановката «Жена без значение» се играе в театър «Българска армия». Режисьор е Стоян Радев, а пиесата е създадена по едноименното произведение на Оскар Уайлд. Плътните комедийни образи и ненадминатото остроумие на Оскар Уайлд са се превърнали в негова запазена марка. Но в тази пиеса той разширява регистъра, като развива както силният критичен заряд, породен от неговата непримирима позиция към елита на Англия, така и темата за отношението между жените и мъжете, която продължава да бъде актуална и до днес. За «Жена без значение» Стоян Радев споделя, че за да има текстът пречистваща сила, трябва авторът му да е изстрадал неговия смисъл, да е превърнал стила му в своя житейска мяра, да се осмелил да рискува до край в истината, защитавайки я с най-острия браснач, този на ироничния смях. Началото е в 19 часа. Остават още няколко дни, в които може да гледате някои от заглавията, включени в програмата на фестивала София Менар. Днес ви представяме филма «Между стената и света» на режисьора и сценарист Самир Кумсие. Той решава да приеме предизвикателството да обиколи света с един от най-ограничаващите паспорти – палестинския. За период от 3 години и безброй издадени визи поема от Палестина към Европа и оттам към джунглата на Амазонка. По пътя си срещат десетки интересни личности, които му помагат да премина през стените, които съвременното общество издига пред жителите на определени райони по света. Филмът е наличен онлайн, а зрителите имат възможността да избират между различни варианти на достъп. Повече информация на официалния уебсайт на София Менар. Стигнахме и до ключовото събитие на днешния ден, 27 януари, когато преди 265 години е роден Волфганг Амадеус Моцарт. Ще се опитаме да дадем дължимото, доколкото едно телевизионно време е абсолютно недостатъчно, дори за една хилядна от един разговор по тази тема. С нашите гости започвам от мое ляво надясно, големия наш пианист Димо Димов. Благодаря ви, че сте тук с нас по тази тема. Доктор Петя Цветанова, която също се отзова на нашия така зов, смея да кажа, и Иван Пенчев, наш приятел Цигулар, който е
тук. Господин Димов, ще започна с вас. Вие сте, както се казва, изпълнител от толкова много време на Волфганг Амадеус Моцарт. Много е трудно да се говори за една такава фигура, която ние всички да се събереме за 100 години не можем да припишем на нотописа това, което е направил. Как да говорим въобще за такъв човек? Да помълчим. Еми, за Моцарт не се говори лесно, наистина. Това, което казахте, е абсолютно верно. Изчислили се, че един живот не стига, за да се напишат само тези ноти, които той е изкомпозирал. И сега наскоро разбрах, Иван Пенчев ми каза, че той не спял нощем. Страдал е от бесъние със сигурност. Не страдал, казва, не искал да спи. Да. То няма не иска, той и аз не искам да спя, ама припадам в един момент. Ами, ако мога да допълня така започнатото, всъщност не случайно в общественото съзнание Моцарт недвусмислено определен като гений. Геният в музиката. И ако не е той гений, не знам кой е гений на света. Наистина, да, и всъщност това, което в негови писма съм чела, че той казва, имам толкова много музика в главата си, че написана вече, че не ми стига времето да я напиша на ноти. Така че дали е страдал от бесъни или не, по-скоро творческия импулс не го оставил да спи. А реално това, което ние в представата си имаме за Моцарт, е може би само върха на айсберга. За нас Моцарт е детето чудо, което обикаляло Европа от съвсем ранна възраст с концерти. За нас Моцарт е този весел характер и лекота в композиране. Композиторът, който пише без чернови, композиторът, който е впечатлявал още при живе с своя талант, който е записвал, както знаем всички, тази известна история за мизерерата на Алигьери, което го е записал от едно чуване на един дъх. Но реално Моцарт много повече. Неговата музика е много по-дълбока. Неговата музика е много по-проникновена. Именно за това Моцарт е определен като гений недвусмислен от всички. Творчеството на Моцарт се закодира в творчеството на всички композитори след него като строителен камък, като посока, като инспирация. Нещото, което е изключително впечатляващо, е, че Моцарт, класикът, ние историците много обичаме да пришиваме различни категоризации. Тоест Моцарт класика, за всички Моцарт е бащата на класическата музика. Дали класическата музика в този популярното възприемане класическа музика, всичко, което се свири от Бах нататък. Да, защото класическа музика нищо по-общо не може да си представя. Да, но дори в по-тесен смисъл класическата музика в смисъл на Хайден, Моцарт и Бетовен, нали, виенската висока класика. А всъщност класическа музика означава образец. За това е наречена класическа музика, защото тези трима големи са задали образец. И тук трябва да кажа, че Моцарт е парадокс, защото задавайки образеца, той го разрушава. Задавайки нормата, той е извън нормата. Създавайки редом с Хайден, разбира се, шаблона на сонатно-симфоничния цикъл, той го разрушава без да му мигне окото, не за друго, просто защото той не може да влезе в нормата. Той задава нормата за другите, но тази искра, гениална, божествена или както искаме да наречем, тя говори чрез неговата музика, чрез истината. Неговата известна симфония Юпитер, 41-ва симфония, в този образец, класик по симфоничен образец, който сонатната форма е основна, той е в такава една много сложна полифонична форма, която, как да кажа, абсолютно парадоксална е в творчеството. И може да кажем за неговата гениалност. Последните му три симфонии, които са така съкровище в неговото творчество, са написани за по-малко от 2 месеца. През лятото на 1788 година. Това поражда естествено и много митове и легенди около самата личност Моцарт. Като говорим за бързината на писане, да стигнем и до неговата смърт. Въобще има и едно така допълнително наплудрене на образа му, но нещото, което си говорихме с колегата преди да влезем, е, че всъщност и с двамата, е, че на него, аз казах, не му пада от небето, защото той много добре познава музиката. Той е добър и занаятчия. Неговия баща е добър музикант. Но в един известен смисъл, да, падам от небето, защото тази гениалност не може да се така появи от
Ами да, господин Пенчев, то прилича на една фуния. Да, в смисъл, вертикална е връзката с Господа, за тези, които вярват, разбира се, с този човек, който просто излива това нещо, което днес за хората, които като мен са луди по Моцарт, да. Виждаш вътре и джаза, виждаш и рапа, виждаш каквото искаш вътре в това може да се види, той е някак си с не знам колко столетия напред в музиката. Да, тук е момента за едно мое лично мнение. Потом... Слушаме между другото кварто квартет от миналата година заедно с господин Димов концерт. Да. Едно мое лично мнение по въпроса, че точният гений трябва да се роди в точния момент, в точното семейство, в точната среда. И тогава всъщност има почва за развитието му, така че нищо не е случайно. Сега, за музиката на Моцарт толкова обстойно... Изключителен познавач. Да, бе разказано. Така че единствено мога да допълня от гледна точка на музиканти. Ние докато свирим Моцарт, какво усещаме, една фраза непрекъснато ни е в главата, специално на мен. Животът е прекрасен. Независимо от това какво му се случва. Например, тази вечер сме избрали да изсвирим една програма, която е свързана с едни събития в живота му. Майка му умира, той разбира от едно писмо, той е в Париж на концерти. След това, например, решава да прави революция с триото и квартета си, като всъщност това понятието камерна музика до този момент е било за хора, които свират в стая. То там идва и името. В зала, по-скоро, на някой прекрасен аристократ и ценител. Да, да. Всъщност издателите са печелили от това, че продават трия квартети и хората, най-вероятно любители, аматьори, са пресвирали в къщи тези... Събирали са се и нямат телевизия. И обаче... Да, обаче Моцарт прави съвсем различно нещо. Той просто прави типично концертна версия на този състав. И поради това дори издателят му Хофмайстер, който е поръчал трите клавирни квартета, от които има два, третият не е написан, той е казал, това, което си написал, е толкова трудно, че то не става за аматьори. И няма как да се продава. И всъщност, да, това искам да кажа, че съм... Ако мога да допълня, извинявайте. Всъщност, много важно към тази история, мен ми така искам да кажа, че Моцарт спасява музиката в една епоха, в която музиката е заплашена да бъде погубена от клишето. Знаем, че в тази епоха е един общ музикален език, интерсубективен език. Ако чуем Салери, ще кажем, ама той прилича на Моцарт, защото познаваме Моцарт. Това, което каза и Иван, музиката е така, дори средство за забавление. Моцарт успява в този общ език, в тази ситуация, в която музиката има някаква служба да забавлява, хайде така да кажем, да извади едни дълбоки искри, които я правят и до ден днешен непреходна. Защото, повярвайте ми, музика, която е писана само за забавление, музика, която е само една коруба, само една форма, само една норма, тя много бързо се изпразва. И днес нямаше да честваме по този начин 265 години от неговото рождение и да казваме, той е мой любим композитор или да го чуваме навсякъде и да не ни омръзва. Господин Димов, имате ли някакви предпочитания лични спрямо произведение на Моцарт, което така най ви влече да изпълнявате? Защото аз съм ви слушал какво ли не да изпълнявате от Моцарт. Лични нямам никакви. Това, което е написал Моцарт, се мъча да го изсвира. Да. Великолепен отговор. В същото време, ние си говорим за Моцарт, Моцарт ясно, гений, имаме обществото ни има една много мътна представа, много красива, разбира се, от гледна точка на художествена гледна точка с филма Амадеус. И ние там имаме една гения срещу посредствеността, този извечен сблъсък, което, разбира се, е много по-различно, отколкото така, реалното житие на Моцарт и Салиери, този набеден злодей. Но във всички случаи Форман прави точно това. Той разказва за какво означава да си гений и какво значи да се сблъскаш с мътилката. В същото време, времето на Моцарт, Хайден, нали, всички тези, които изброихме, това и началото, идва Бетовен, вече се насочва.
Шопен след малко ще дойде. Нали, всичко това е една епоха наситена с такива имена, които гледайки назад се чудя какво и точно се случва. Нещо различно е в тази епоха, в която се случват и революции, и превземания, и плячкосвания на цели държави, и преосмислене на начина по който се живее. Музиката е в страхотен разцвет. Вие на какво си го обяснявате от научна гледна точка? Научна гледна точка, разцвета, гледайки го, на нас са ни известни хората, които ни карат да мислим, че музиката е в разцвет. Интерес на истината, музиката, както казах преди малко, в тази епоха наистина е заплашена от натиска на клишето. Класическата епоха се появява като един противовес на бароковата епоха преди това. Не знам дали сте наясно барок точно какво значи като дума. Това е перла с неправилна форма и се дава като по-късно, нали, за претрофеността и прекалената сложност на бароковата музика. Хайдин казва, полифоничната музика е за прекалено учени уши. И в стремежа за упростяване, за една такава веселост на музиката, записане повече в мажори и така нататък, се стига до едно улекотяване. Но какво е парадоксалното? В историята въобще, не говоря само за историята на музиката, но въобще в съзнанието на човека остава изключението. И всъщност ние изучаваме Хайн, Моцарт и Бетовен като класиците, като извели този жанр, а те са изключението в този жанр. Защото задавайки нормата и тримата си правят след това каквото искат, така да кажем. Каквото искат обаче в една така художествена посока, разбира се, която днес обясняваме като гений и като велико достижение. Иначе какво се случва? Защо музиката достига в нашето съзнание в такъв разцвет, ако я сравняваме, да речем, с една поп-култура в момента? А защото тогава животът, битът са били различни. Тогава, първо, че ние говорим за музиката на благородниците, ние не се занимаваме с музиката на хората, които са обработвали земята, например, нали? Говорим за един малък процент хора и говорим много за... Много ни липсат благородниците днес, това е извода, който така си правят. Не, нещото, което исках да кажа е, че тази музика, която днес изглежда толкова бляскава, е просто защото се намира в един такъв културен контекст. А в момента ние се фокусираме, правейки този паралел, върху музика, която е в съвсем различен културен и исторически контекст. И няма как да търсим този паралел, но... любимото ми е... Не си изказвам, че няма как да търсим. Любимото ми е... Мозът и Копанарската песен. Трудно е. Не, че не е възможно, но е по-различни. Различни са, да. Но любимото на мен ми е, че въпреки това историческо съзнание, което ние всички имаме и определяме вчера, днес, утре, има едни такива неща, които остават извън времето и независимо каква интерпретация можем да представим на Моцарт, дали тя би била автентична заради инструментите, заради начина, по който да се изпълни, както говорихме с Иван, заради различните трактовки германците, как искат да бъде изпълнено австрийците. Независимо от интерпретацията, независимо от многото интертекстуализиране на Моцарт, той остава... Как го казахте без засичане? Интертекстуализиране, браво. Извинявайте. Благодаря за разчупването на разговора. Стана много научен. Аз съм и от двете страни на барикадата. Шим Пенче, последни думи в крайна сметка, защото то времето тръгва, може да влезем в новините, то е много подходящо да започне новините с тази тема, няма спор. Да, може единствено да допълня, че така като послание, че този ден на честване на Моцарт преди години, ние го избрахме точно заради защото това е пореден концерт, който правим за рождения ден на Моцарт, като послание, че е хубаво хората да се замислят да останат, макар и супер професионалисти в професията си, да останат деца по душа, както всъщност самия Моцарт е бил до края на живота си просто едно дете, което обича живота, макар че е тъжен или весел, при него всичко е част от нещата. Така е. Господин Димов, към вас е последния въпрос. От всички пианисти извън вас, защото да, така би било нескромно, към кого да се обърнем, когато искам да чуем Моцарт в неговия блясък? Между Гленголд и Гленголд. Напълно ви подкрепям. Много ви благодаря. Режисиран отговор, но аз също този най-колко съм почитател на Гленголд в неговата гледна точка въобще. Много ви благодаря, че бяхте тук, за да почетем заедно един празник, какъвто е раждането, появата на света на Волган, Амадеус Моцарт. Благодаря ви.
Както вече сте разбрали, това беше и всичко от нас за днес. Ако сте пропуснали нещо, можете да видите цялото предаване или части от него на сайта на BNT, bnt.bg или намерете страницата ни във Facebook. Ако сте в движение и не можете да стоите пред телевизорите, гледайте живото ни излъчване също във Facebook. Желаем ви приятен ден. Останете с новините на Българската национална телевизия. Thank you.